Здравейте, потребители на YouTube. Аз съм Краш и днес ще играя в един сервер, който аз много харесвам. Сервер се казва Witner PvP. Много ме кефи този сервер. И сега ще направя представа на сервера. Първо по ларповете, да. Първо ларп enchant. Сега ще ви го покажа. Ето, тук има тук има чародийски маси. Не е нищо особено. Следващият ларп е Warp End. На него там е де са би с Ender Dragon боса. Има и много такова Ендермани. Следващият ларп е Warp Event. Него само админите могат да го пуснат и онерите. На Warp Event няма нищо особено. Сам под него има честове, с които мятат неща. Следващият Warp е Warp Food. Изчакайте за малко. И върнах се. И тук само убивате животни. И вземате... Опа, прекъсна ми. Прекъсна ми нещо сервера. И ето виждате, тук се вземате такова. Мисля и сега как се работи. Следващият ларп ще е ларп Жейл. То е най-обикновен затвор. Ето го. Просто тук аз командата я знам, но не я мога. Така, следващият ларп е Warp Jump. На него не ходете, защото наградата е никаква. Аз съм минавал. Просто нищо не печелите. Просто отивате и там горе и то има една табелка, че нищо не печелите. Само една табелка, на която пише такова хел. И отнява се хелвате. Само аз това мисля, че е наградата. И че за някакви хора е достатъчна. Да. Следващият ларп е Warp Shop. Така, чакам. IP-то на този сервер ще го пусна в описанието. И ето, виждате, най-обикновен магазин. Тук продават много хубави работи. Диамантен меч, диамантени брони. Всичко тук е хубаво. Взимайте си който искате, шопа е хубав. Следващият ларп ще е Warp SMS. Така. Тук пише ранковете и колко струват. Ето виждате и какви са им китовете. Ето ако искате да закупите ранг, ето го скайпа на човека. Аз сте познавам Witner Boss, означава SMS admin. Ето виждате. Това е God, не е Witner Pro. Тук е ютубър, той е за такива субове, някакви легове, аз иди да ги знам. Аз не ги ползвам, като и да сте. О, боже. Ларп, о боже. Че бъгва. Сега ще ги видя.
Следващият LARP е LARP Snake. LARP Snake. Опа, без да искам мръднах. То пак ме телепортна. Джето въобще и тъй не успях да разбера какво се прави на него. Просто седиш тук и не знам какво се прави. Седиш тук като обяснява. Малко манирви този LARP. LARP Sprint. LARP Sprint. То тук админите трябва да го пуснат с една команда GM1. Следващият аз съм поминавал LARP Survival. LARP Survival. На него то също ми харесва LARP-а. Той е много хубав за мен. Хубав си е. Да. То кое да строите къщи, както и да се работи. Това за червената линия е PvP. Следващият LARP е LARP Trade. Така. Нали с ваш приятел. Може, ако искате, ако никой не иска да ви взема айтемите, просто той, вашия приятел, отива там, вие тук, то затова никой не минава. Така, и то тук си ги мятате айтемите, ако не искате никой да ви ги взема. Следващият LARP е LARP XP. То е там пак при животните, просто ги биеш. LARP ютубър. Ето го, той е при тези ранговете. Тук пише как може да се го вземете. Аз много искам да стане ютубър. Следващия LARP е... това аз доминах. Вие това беше от мене. Надявам се клипа да ви е харесал. Аз бях Краш и до следващия клип в на PvP. IP-то на сървъра ще го пусна в описанието на клипа и чао до другия път.